Здравейте, казвам се Краси и съм собственик на пицария Релакс вече 8 година. Les rêves des amoureux sont comme le bon vin. Ils donnent de la joie ou bien du chagrin. Affaibli par la faim, je suis malheureux. Започнах много трудно като цяло. Идеята за заведението я имах като мечта от преди, докато работех още като сервитьор по София. Оттам аз се запалих да имам собствено заведение, стана ми мечта и накрая мечтата стана реалност. В началото никой не ми вярваше, никой не мислеше, че ще мога да стигна до тук. Но се оказа така, че съумяхме да издържим на цялото напрежение и на цялата завист, която има в този малък град. Чувал съм думи по мой адрес от сорта на къде е тръгнал то келеш да прави бизнес. Той с тази безплатна доставка няма да издържи много, но се оказа, че след 8 години сме лидери в доставката в целия район. Абсолютно целия район. Като казвам Ботевград, Правец, Трудовец, Разлива, Врачеш, Скравена, Новачене, Литаково, стигаме дори и до Радотина. 2012 отварям заведението. Го отварям с една концепция. Концепцията на това да бъде тип бар енд динър. Тази концепция не сработи. Поради простата причина, че бара се превърна в квартална кръчма. Превърна се тук в сбирщина на всякакви хора, които гледаха да дойдат тук да се напият и да се бият. И реших, че това нещо не е за мен и че наистина, че това не е моята мечта. И като цяло реших тогава да пробваме да правиме пици. Не вярвах, че ще стигнем до тук с това нещо. И началото с пиците ни беше доста трудно. Докато се наложим на пазара да разберат, че това заведение си е сменило имиджа, че това заведение вече не е кварталната кръчма, а става пицария. Прекомерено много усилия стигнах до тук, загубих много, но изпечелих много. Много труден живот ме докара до тук. Знаеш ли какво е да си в 10-ти клас? Да си в 10-ти клас, да имаш 1,20 лв, да идваш от Правец до Ботевград, 60 стинки ти автобуса в посока. Да идваш 1,20 лв. На училище, в голямото междучасие в 9 часа всички излизат и отидат си взимат кефтета и кебабчета и зимата се прибират да ги ядат класната стая. Знаеш ли какво е да си не си закусвал 9,20 лв. Сутринта някой да ти яде кефте или кебабче и да ти смърди на манджа, а ти си мъртъв гладен. И знаеш, че ако дадеш тия 60 стинки, няма да имаш с какво да се прибереш. Ето това нещо променя филма много. Аз работя от 14 годишен, от 16 годишен се издържам абсолютно сам. Баща ми като цяло ни отгледа с една заплата от 300 лева, майка ми беше по чужбина. Тогава периода, в който тя е била в чужбина, е бил много труден за нея, много труден за нас и като цяло сме имали супер трудно детство. Винаги съм бил подиграван, още в училище съм бил подиграван, поради простата причина, нали, нормално, не съм някое дете на някой по-важен човек или нещо друго, просто съм бил едно обикновено момче, с скъсани дрехи, с един анцук ходих цяла седмица. Просто съм бил от най-скромните деца и най-бедните деца и по принцип те винаги биват обект на подигравки. Моите съученици така ми викаха, че съм сополил циганче в 7-8 клас. Беше много гадно. Имах една мечта в 8 клас да стана актьор. Някои хора ми казаха, че имам доста големи заложби. В 8-ми клас заложиха на мене страшно много. Оправдах очакванията ми. Бяха ми обещали даже да кандидатствам директно да ме приемат в НАТВИС. Оттам ми бяха подсигурили дори и пансион. Обаче нямах
пари, с които да се изхранвам. И това нещо... Това нещо мене ме съсипа и се отказах. Това е първото ми отказване на нещо, което съм искал много. Разочаровах се много. Разочаровах се много и се отдадох изцяло на съвсем различен тип работа. Работа от сорта на окуси ми градина, тети 20 лева. Нарежи ми дърва, тети 10 лева. И така, до 15-16 годишен, докато не влезнах да работя в едно заведение в Правец. И като цяло това заведение в Правец, аз тръгнах нагоре. Кошмари в кухнята като цяло, главно Иван Манчев. Тяхното най-голямо постижение с мен е, че ми вдъхнаха кураж. Дадоха ми сила, защото тогава, в онова време, преди те да дойдат, ми беше адски трудно, поради простата причина, че съм краси. Кой краси? Никой краси. Никой сериозен не седи зад мен, зад гърба ми и аз съм бил сам срещу всички толкова време. И оттам идва Манчев и вижда в краси човек, който може да се разчита, човек, който е сериозен, отговорен и си върши сериозно и отговорно работата. И този човек на мене ми ги каза всичките тези неща, нали, насаме естествено, извън снимките. Сме говорили страшно много с Манчев. До ден днешен все още се чуваме с него. Поддържаме връзка. Той се интересува как съм. Интересува се от това, докъде съм стигнал. И аз всеки път, като се чуем, му казвам по някаква нова новина. И му казвам, че съм се развил с едно стъпало, с второ стъпало. И като цяло, кошмари в кухнята ми подействаха много положително от гледна точка на това, че хората вече ми имат доверие и знаят, че каквото и да си поръчат, каквото и да дойдат да хапнат, както и да се обадат дори по телефона, дори през сайта, дори на место да дойдат, винаги ще бъдат добре обгрижвани, винаги ще бъдат посрещнати, ще ядат хубава и прясна манджа винаги. Месото ни е прясно и на всичките тия неща горе-долу Манчев ме научи да ги спазвам, как да ги спазвам тези неща, за да може клиентите да бъдат два пъти по-доволни. Аз се надъхах и продължих да се развивам. В момента заведението е доста добре работещо заведение. Имаме три коли за доставка, които работят всеки ден и са навсякъде в целия район Ботевградски. Развиваме и хранителен магазин. Развиваме онлайн. Направили сме и онлайн плащане сме направили, което е улеснение за една голяма част хора, които работят по този начин. Стараем се, поне аз се старая, да отговоря на всички клиенти адекватно, с продукти, цени и качество. Факта, че мечтата ми стана реалност, е едно, което ме кара да се бутам нагоре, а и другото е семейството. Бих посъветвал младите хора, които решат да се занимават с какъвто и да е бизнес, да имат силен дух, силно сърце и много мерак, за да правят нещото, което искат и да постигнат това, което искат.